не ги разбират каква е работата. Нито едно гаче не може да избяга от острия им поглед. Те са палавите момчета. Танцуваме без да се морим. Ние сме готини типове, нали? Даже когато нямаме пари, танцуваме ние стила трап, който е познат в целия свят. Тогава сме най-щастливи ние, защото ритъма е... Всеки от стола, тогава ще бъдем щастливи ние, защото постоянно ще се весели. Се спомним как сме ни живели, къде и как сме някога живели. Хей, не изтървай този миг, ела танцувай ти се вик. Yeah.
моите очи, любовта е жива. Не плачи, о, не плачи, когато си отиваш ти. Знай, че в моите очи любовта е жива. Усни, але и ти, и наведе очи. Ти наведе очи. Любовта не разда, щастието наше. Щастието наше. Но в един мрачен ден някой каза до мен: твоята мила видях, беше друг по-драга. Но в един мрачен ден някой каза до мен: твоята мила видях, беше друг по-драга.
сме на сцена, шоу, толкова ли харесват ни всички, защото играем. Когато сме на сцена, ни обичат всички, пееме си песните, но не се мички. Когато сме на сцена, шоу, толкова ли харесват ни всички, защото играем. Ми пратвам, малък бил съм аз, но аз ще им разкажа игрите този час. Не малък, а голям съм, защото съм играч. Герои, момичетата свалям, купувам им цветя на срещи, аз си каня на пръсти ги въртя. Но сумчетата обаче въобще не е така. Завиждат ми, завиждат ми, завиждат ми изправо, нали съм си игра. Обаче не съм кой знае какво. Владее го отчасти, но все ми е едно. Ако някой се опери, го затапвам веднага. Но то ми е водено, нали съм си игра. Thank you.
ги върти. Знае малък, той е усреден със свещи. С надеждата живеем, че някой хубав ден момчето ще порасне. О, аз ще съм сломен. Рикетьорче съм маничко, с бухалката и голяма. Голяма. Бътлакът ми е нежен, магнум 4-5. 4-5. Гаден джип, рикетьорски мина днеска покрай нас. И бар Лагуна гръмна в този час. И реших тогава за в час. Рикетьор ще стана аз. А после кота да прекършиш някой врат, да убиеш някой друг и да тръгнеш ти напред. Да приказваш някой друг и да почнеш напред. Трябва да се силен в този скапа свят, а не да си наивен да те прашиш да го пак. Ако искаш да си беден, това не е проблем. Просто ходиш като бедно, ако няма страдем. Трябва ти приятел да е винаги до теб. Когато бъде неприятел, си снявам със пистолет. Над ти го пияч, проституция, пари. Всичко кой чок да пусна, но ти не се мори. Направи ти някой гол със своите играчи. Ти грее толкова шум на келешите богати. Направи ти всичко, от една едничка тел. Орел е те високо, защото е орел. Реката е сила, реката е власт, реката е фирма и нуждае се от нас. Реката е сила, реката е власт, реката е фирма и нуждае се от нас. Богат
съм днес, но животът не е вечен. Играй си с мене и на смърт съм аз обречен. Парите не помагат в този труден час. Приятели ми трябват, но загубих ги и тях. Ръжността ме погуби, зароби ме земята. Мъртъв, но богат, е това е той играта. Бе хора, умръзна ми живота, богатите са весели, живеят със охота, а аз съм сам на този скъпан свят. Остана ми да пея, но ще стана ли богат? Той е създаден от този скапан свят. Нямам храна и работа дори, а навсякъде се чува думата пари. Отгоре и отдолу, отляво и отдясно, всеки си има своето място. Простутки и банкери, кръци и касиери, всеки гледа да изпразни своя джоб, за да попълни своя банков блок. Стопеше човешката душа. Погребаха е те преди повече от век. От парите и направиха ковчег. Кои са те? Кои са те ли? Хората, разбира се. Разяжда тяхното сърце. Трупат те пари, а за какво? За да напълнят дюшека на твоето легло. Живеят те в къщи като палати и хапват спокойно плодови салати. Там се те разкарват само по бикини и се водят само в комфортни лимузини. Дяволът вселил се в техните души и нашепва само думата пари. Хей, чува си! Побеляха ни косите! Останалия свят, който тъне в мизерия и глад, престъпление, убийство, проституция дори.
Всичко е свързано с думата пари. Хората умират понякога от глад, затова са принудени даже да крадат, а за това белезници са филия. Това е тяхната гадна урисия, затова побеляват моите коси, защото ме тревожи думата пари, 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 пари. Събуждам се и виждам, че започва се деня. Със мък аз напускам топлото легло, но трябва да се ходи отново на школо. В банята влизам и очите си измивам, обличам се набързо и бавката си симам. Хващам асансьора и от входа си излизам, близкото кафе едно кафе изпивам. Чакам аз пролея 3 по 5 минути и утопи. Зная таскалката ще ме дуби, ще напише закъснение без да иска извинение. След това ще ме изпита с много глупости, ще пита, ще направя очна ставка и ще ме остави на поправка, но звънец ще ме спаси от всичките беди. Велика бъркотия, велика бъркотия, велика бъркотия, велика бъркотия. Коридора, за да видя малко хора, гаджета с мини жупи и пичове на дути. Ще потвърна на оная готина мадама, която ме гледа от доста отдавна. Ще си чупнем среща посрещния бар, където няма нито един йо-йо газар. Ще си пине по едно горещо кафе и ще заведа вечерта на варете. Но стига за това, ето свърши сутринта, прибирам се във къщи, а майка ми се мръщи. Капвам се спокойно и гледам най-покорно баща си в очите да ми даде парите, които преди месец отработих сам. Но усрещния строеж, който е доста голям, сумата въобще не е голяма, но за жалост други пари йо-йо няма. Велика бъркотия, велика бъркотия, велика бъркотия, велика бъркотия. Ще си пусна видеото в моят хол, ще погледа малко баскетбол, ще послушам Beastie Boys, Snap, Hammer и Ice-T и ще потъна в мечти. После ще се звънне отново на вратата, знам, че идва както винаги тъйбата. Ще се пинем по едно кафе, а после ще обсъждаме играта на двамата тариката. Те си мислят вече, че са най-добри, самочувствието стигнаха много дори. Но нека не приказваме за тези неща, пред нас прозряла едва нощта. До центъра стигнахме ние за в час, но отделих се за малко, аз от тях отидох на срещата с оная мадама, която трябваше малко повече да опозная. Велика бъркотия, велика бъркотия, велика бъркотия, велика бъркотия. Чакай,
малко повече от час и си казах: тази мастия ми върза теникия. Знаех в момента къде са моите хора и без да мисля пътих, без да споря. Когато се върнах отново при тях, разказах им всичко и умряха си от смях. Но нека ви разкажа, макар че съм смутен, какво стана с оная мадама на другия ден. Видях ли аз беше цялата в синени и я попитах: кой това ти причини? Кой това ти причини? Курва си беше и знае го ясно. Нейният сводник е хванал на тясно. Велика бъркотия! Велика бъркотия! Велика бъркотия! Велика бъркотия!